Здравейте! Октомври ще продължи да ни радва с много слънчеви часове. И утре, и през следващите дни. Утре сутринта в ниската част на България и около водните басейни отново ще има условия за намалена видимост. Температурите в ранното утро ще бъдат между 6 и 11 градуса. В местата страйна мъгла и по-низки. През деня утре ще бъде предимно слънчево, с временно увеличение на облачността. Температурите след обед ще бъдат доста високи за октомври 22-27 градуса и през следващите дни ни очакват много слънчеви часове. Още в среда обаче вятърът ще стане от север-северо-исток и ще прониква студен въздух. Дневните температури в повечето райони ще се понижат с 4-5 градуса. През следващите дни до края на седмицата температурите ще продължат надолу и ще стане много по-студено от обичайното за октомври. В събода сутринта се очакват стойности между 0 и 5 градуса в повечето райони, а максималните температури ще бъдат между 12 и 17 градуса. Стайното понижение на температурите синоптиците от Националния институт по метеорология и хидрология съветват шофьорите вече да се замислят за смяната на гумите от летни на зимни. И ако пътувате, село Ковачевица е една от съкровищниците на Родопите. Пази камени къщи на стотици години. Разходката из този архитектурно-исторически резерват ще ви накара да забавите темпото и ще ви потопи в спокойствието на миналите векове. Направете си този празник още през октомври. Мястото е село Ковачевица. Бити новините продължават. Останете с нас!